Право на еднократна целева помощ по закона за социалните помощи имат семейства, чието деца са записани за първи път в първи клас на държавно или общинско училище и средномесечният доход на член на семейството за предходните 12 месеца е по-нисък от 350 лева. Директорът на дирекция социално подпомагане в Стара Загора Диана Канева припомни, че с постановление на Министерския съвет от юни тази година размерът на помощите бе увеличен от 150 на 250 лева. Към 20 септември постъпилите молби са 2273, от тях 17 са получили отказ. Диана Канева съобщи, че за август тази година са начислени детски помощи на 28 236 лица в размер на 2 122 452 лева в цялата област. До 31 октомври в дирекция социално подпомагане продължава и приемането на молби за отпускане на целева помощ за отопление. 647 ваучера за декодери за цифрова телевизия са раздадени от социални работници на правоимащи в област Стара Загора, каза още Диана Канева и добави, че крайният срок за получаване на ваучерите в офисите на Български пощи в общинските центрове в областта е 30 октомври.